Здравейте, аз съм Шаро Хикс и пичове, днес ще изтеглим победителите от раздаването за 70 000 абоната, а именно играта Steep. Така, копираме линка, поставяме тук да зарежда. Ето така, нека зареждат коментарите. 3393 коментара, колко харесвания има, я да видим така. Има 4000 харесвания, добре. И да видим във Facebook страницата сега, опа, защо съм профил. Колко споделяне има, за да разберем колко са реално записалите се. И искам да обясня защо е нужна Facebook страницата и други глупости. Така, ами има 2000 споделяния, 2126, което значи, че толкова са официално записалите се хора. Защото предния път много хора мрънкаха, унези от 100 000 абоната не бяха харесали клипа. Защо е това с Facebook страницата? Сега ще обясня всичко, защото просто няма смисъл да обяснявам всеки път. Вече съм обяснявал, но явно има хора, които не знаят и не са разбрали. И затова ще обясня. Първо, това, че когато цъкна тук randomly pick winner, изпише, че няма харесване, това не означава, че той не е харесал клипа, а означава, че някой, по-скоро никой, не му е лайкнал коментара. Така че ако сега лайкна на топич коментара и той се падне, ще изпише, че има един лайк, но ако го махна, ще пише, че няма лайк. Така че не спорете дали е харесал или не е харесал клипа, защото за всички, които останат недоволни и мрънкат по някакъв начин, казах както в предното раздаване, те повече няма да имат право да участват в giveaway. Именно аз знам какво да направят, че така че да не участват. Така че разберете ме, има много записали се, няма нали, как всеки да спечели за жалост. Естествено, че всички заслужавате, но при толкова много записали се хора, аз няма как да раздам на всеки един от вас някаква награда. Просто той по един лев, де аз трябва да дам 2000 лева за награди и какво аз трябва да умра от глад следващата година. То и за толкова за година няма да изкарам, ама нищо. Другото, което е за Facebook страницата, защо го правя? Защото искам да си развия с Facebook страницата и когато постна, че тук има стрим, например, ето тук, когато постнах за Дидо, че той има 12 часов стрим, да може и от мен да разберете и когато аз правя някакъв стрим, ето тук, например, когато снимахме с Дидо на GTA, да може повече хора да разберат, че аз правя нещо и когато постна нещо интересно, повече хора да могат да реагират. За момента сме 21 000 човека във Facebook страницата ми, което е адски много, понеже допреди раздаването за 100 000 абоната тези хора бяха едва 16 000. Смятайте, от едно раздаване бройката се вдигна адски много и искрено ви благодаря за това. Естествено спамът се вдигна, но аз не мога да направя нищо по въпроса, отговаряме възможно най-често. Както виждате, съобщенията от плюс 99 не мърдат и не може да смогнем да отговаряме толкова бързо, защото аз трябва да снимам, трябва да правя това. Имам си задължения, които не са свързани с YouTube, именно даскал глупости и не мога постоянно да отговарям за жалост. Така, сега е време да изтеглиме и победителят да се разбере кой ще спечели играта Steep. Спокойно наближават и 80 000 абоната, както виждате, изключително бързо се развиваме, вече имаме... Оп, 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 чакайте тук да не се спомняме, добре, а то е на видос, защото имам качени предварително видеа и да не се видят кои са. Виждате, скоро ще направим 75 000, после следва 80 000, пак ще има раздаване за 90 и за 100 000, отново ще направя нещо голямо, само че трябва да видя този път какво ще бъде. Така, сега, по-важната част да видим кой ще бъде днешният победител. И така, пичове, това е човекът Apple, който е написал, ще може да играе играта с GTX 1060. Значи, с 1060-ката няма да имаш никакви проблеми на играта, брат. Честито, надявам се да те кепи Steep. Щом така си написал, предполагам ти си играе, защото питаш дали ще мога да играеш. Аз съм с 970-ка и я играя без проблем. Така, пичове, това е победителят. Няма смисъл да се дразни и такова. Има много записалите, няма как аз да променя нещата. Точно определен човек, който много иска да спечели, да спечели. Знаете, това е едно към 2000, просто беше малък шанс за жалост и надявам се да няма сърдити и естествено ще разбера, ако някой се разсърди, защото и аз много често казвам, аз един гивал единствен съм печелил през живота си. Аз съм се записал за толкова много, така че не се сърдя по никакъв начин, просто късмет. Да, имам тъп късмет, ама какво да се прави. И пичове, това ще бъде всичко за днес. Не забравяйте, че до вечера съм наживо от 8.30, 20.30.
Това ще бъде един от последните стримове за следващите 10 дена. Както знаете, предстои ми операция в петък и няма да мога да говоря. Аз съм снимал клиповете предварително, спокойно ще има клипове, но единствено няма да има клипове. Няма да има стримове. Другото, което е другата сряда, мисля, че знаете кой ден е. И ако не знаете, няма да казвам, надявам се да се сетите. Ще се опитам тогава да направя стрим, ако трябва ще фъфля каквото мога ще правя, ще говоря по някакъв начин, но тогава искам със сигурност да направя някакъв специален стрим. За тези, които са се досетили, досетили, за другите ще разберат. И това, пичове, ще бъде всичко от мен. Бай-бай!